Аз само да кажа на тия от вас, които стримате в Twitch, свалете си чати. Какво? Свалете си чати за чата, живота ви ще стане по-хубав. О, да, да, аз го ползвам от година и половина. И не си ми казал? Не съм ти казал, така ли? Ти си го виждал. Да. Вкъщи дойде миналия път и аз ти обяснявах, ти показах всичко. Не съм ти казал и ти... Аз и ти казах... всичко във вас. Е, в нас им... Добре, гледай сега. Това е чат клиент за Twitch специално, който е супер готин. Абе, и Мирка, те... ползва ли се едно време? Значи, той беше на Java. Той беше на Java, но в момента пуснаха и такъв стендалон, т.е. Exe Application, който е... Опа, извинете, аз съм тъп. Какво се прави така? Тук е единия с дебелия самолет и други двама го преследват, а пък самолета си има... Самолета има уръдия отгоре, в които стоят някои от хората и стрелят по хеликоптерите. Аз ще карам бамбушката, служи тим баланс. Бамбушката ще кара, той бамбушка. Бамбушката. Да, трябва да правим бамбушката, че... Аз искам да стрелям. Да, трябва с хеликоптер, ако си да свалиш, тя да събере чекпоинт. Аз не съм сигурен, че имам тим балансинга, го пускам на ON, така ли? Да. Не, OFF! If team balancing is turned on, then our players will be automatically placed in a team based on their skill to create a competitive mission. В такъв случай трябва да бъде на OFF, за да може да се прехвърляме. Имаш preferred seat, оставете атласа на пилотското, оставете ми го на пилотското. Къде го имат? Добре, най-отгоре, над радиото. Да, preferred. Игнорът. Аз искам да съм търед. Аз съм пилот, оставете ми пилота на мен. Аз ще съм стрелеца, на който ти... На който ми се карат. Само така, чат, пускам. Няма ти, ако не ви отговарям. Ама просто някак, както виждате, много хора сме. Някак да прекъсвам през 5 секунди да го отговарям на видео. Готови? Или не? Ще направиш тази атаката флора. Да, ако сте ми дали балони по-късно. Правите балони. Ако ти си ли спал да опаса? Скоро. Окей, ние ще пазваме басето. Ние сме... Аз съм при турбо. Тим 1, Тим 2, Тим 1. Добре, бе, нека да бъдем както... Нека да бъдем както сме. Може и къде са заради яките, не знам. Аз като гледам турбо са пилоти, защото има такива за бързо. Нека да видим какво сме. Те са с хеликоптери, бе. Всички... Дайте реди. Добре, аз съм от Тим 2 при турбото обаче. Втано да сме... Ние сме... Васей, моля те, сваляй си колесниците като караш самолета. Моля те, така ли, вдигай го. Добре, ние сме нападащи с хеликоптер. Аз съм в бамбушка. Не знам дали... Shadow Hex бамбушка. Добре. Аз карам! Знаеш какъв ме е проблема, че аз няма май... Трябва да оцеляваме просто. Не, тука няма ракети, тука само единствено с... Васе, нали знаеш как да си вдигнеш колесниците? Цъкни га. Джей, джей, моля. Не съм като тебе да цъкаме, не се тревожи. Тихо. Това се е случило веднъж. Така, тук целта е... Айде да ги пробваме. Някой ме убива ли? Васе, може ли да направиш така, че да виждам турбо меси? Чакай малко, няма значение, аз много тъпо виждам това. Не мързай така, бе! Васе! Аз чекам пиян! Васе, изправи самолета да може да стрелям по турбо, моля. Абе, стига да шава така, бе, човек, не мога. Добре, аз съм лайт. Това много бързо го уби! Но това не значи, че аз няма се респауна. Ще се респауниш. Айде. Да забивай много рязко, за да може да ги сваляме. А, не виждам където. Аз съм под нас ли? Е, мозък си от най-хубавото, човек. Ма, Васе, кажи къде са? Къде са? Пред нас точно. Не им казвай къде сме. Пред нас точно. Аз виждам на картата, ама не виждам се. Как мога да падна, възможно, най-бързо надолу, е? Въртиш. Турбо, бой по турбо! Убивам го. Аре, бе, на един изтърсен пензо си. Падам. Аз съм много зле! Вкараш го в средел. То не може да ни настигне. На мен ми е проблем, че другото не мога да го вия къде го пуска точно. Васето се разбия. Няма. Васе, ще се разбираш. Свали носа надолу, за да мога да стрелям по турбо. Брат, аз съм много зле, съм с пъкания хеликоптер, даже не знам дали съм с отправил контрол. Аз съм отгоре, крец е отдолу, не мога да се нагласим. Ама брат, Юслис, ти идват само отгоре, аз нищо мога да правя. Отдолу, давай!
Те двамата са отдолу в момента. Дай! Фак! О, не! Господи, имай милост от моята душа! Колко чекпоинти трябва да съберете? Няма чекпоинти! Няма чекпоинти, трябва да оцелееме за... А, трябва да оцелеем възможно най-дълго време и после вие. Аз това казах, че е траш това. Защо не мога да летя помощ? В смисъл, аз нямам цел в момента, освен да летя като муха без глава. Нямаш чекпоинти, през които трябва да минаваш. Няма чекпоинти, аз мисля, че има чекпоинти. Сега ти да не караш страничко. Карам страничко. Трубок, как най-бързо мога да каца надолу, бе? Ми, с... Той как ми свали? Забиваш носа надолу и даваш газ. Какво ще стана, ако вляза тук? Ще умреш. Дава ти буст. Трубо, не мога да го намеря къде е. Не, ти трябва да ме търсиш. За всяка секунда ни дава по една точка. Ага. В момента на телефона. Просто ние имаме определени точки, другият отбор има определени точки, кой да събере най-много точки, то пече. Тук е на един хит. Да, да. Те си двамата отдолу, аз мога да ги стрелям. Мама, няма стреляй, човек. Аз сам се правя, че се стрелям. Разбираш, това не е истинско стреляне. И аз се просто. А, крадеца ми стреля от задника на самолета! Човек, тия уреди са толкова предсакани. А, Турбо, аз не мога да летя, бра. Спокойно. Аз съм летящия. О, ние сме трима, не, това не е честно. Аз казах, че това е съкс. Аз съм ко-пилот. Аз, между другото, знаете ли, че мога да се направи камикадзе и доста полезно, аз това ще направя. О, не, без камикадзата, моля. Турбо, можеш да ги убиваш. Ми, ще се постарая. Гледай го. Аз мога да го отнеса, бе. Гледай как ми стържи самолета. Монстър е аут. С какво се прехвърлям? С какво се прехвърлям на другото уръдие? Няма, не, аз вече... Вижте аз колко демич набих само от едно блъскане, чу. Сега ще направя лав. Не, иди. Самолета ми ги откажа. О, стой, аз ще го направя това, леле. Как ще ви се гусна отгоре. Ох, направиха лако на това. С какво се сменям на друго уръдие? Зади F, после задиваш. Уф, кацнах върху гочката. Виж го как тежи. Ще се върне кацна отгоре, наистина. А не, чакай, аз не му бия демич, като се разбия в него. Не. Окей, хора, дай да не се разбиме тогава. Да не им дадем победа. А, ние сме победили, турбото е баси хакерът ейч. Аз просто си летя на ниско, това е май най-голямата тайна. О, това ще га! Бате, какво е той, бе? Ами, че си кацна отгоре! Махни се, бе! Пречи на турбо, пречи му! Не, мах се! Ай, нещо не ми пречиш! Самоубийц! Ама, че знаеш как съба... Такова самолета надолу... Ма това самоубийството нищо не върши! Добре, дайте да не се самоубиваме повече. Само аз да не се самоубия, това ще е най-лошо. Казва, като слезна надолу, то... Да, я смах това проблем. Как тия са оцеляли по-дълго от нас, бе? Не са оцеляли по-дълго, виж. Ще оцелят, гей колко дърти да бачи. Ще оцелят, ние се разбиваме в тях, виж. Защото монстъра стреля за това. Нацени G да свалиш колелата. Искаш да кажеш да ги кача. Е, бяха повечето време отдолу, нали знаеш къде си, така че... Да, точно така. Аз опитам да се прехвърля на другия търът. Къде си, бе? Ето, отзаде си вече, не? Да, отзад, ама... Там е работа, че не ги виждам добре. Естествено, че мене ще му дариш. Дай, изправи малко, за да можеш да таргет на монстъра. Ааа, как те чули! Монстър пада. Остават ли още чипи си, яко? Монстъра друг път ми дай най-горното аз на стена с него. Пате, няма да те остават ти разгребе. Ти лути си. Ти си слаб, човек, гледай, ти ще нали знаеш, че те бяха повечето време при тебе, крадец? Не бях. Точно това е. Те идваха отгоре. Крадец. Да, и си за какво самолет, защо ли ти толкова бавно? Да, нещо разчане не мога го оцеля. Така. Монстър. Ми харесвам монстър, къде е? То самолет е някакъв много бавен. Добре, вече си дигнах колелата, което е хубаво. Опа, няма... Ай, още веднъж! Свалих ли го? Аз мога ли просто да кацна и да карам по земята? Аре бе, хеликоптере, гърми вече! Иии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 ii
Ма вие в момента нищо не правите. Насето не знам дали въобще стига до самолета. Не. Насето е някъде. Ти не правиш нищо. После що губим? Само аз съм му набил демидж. Къде са даже... Ти му отлиш ли толкова демидж му карах? Нали? Не ми хареса, не ми хареса мястото. Айде, чао съм. Давай, аз го взимам. Това замина. Не съм заминал. Колко е... Като цистерна едно летяща. Да. Бобо. Айде се кидам. Тук е възможно. Да, добре. Аре бе, пак и той ще кара. Тегли, па е схемата. Отиваме и ги убиваме. Аз само ще си седя в пилотната кабина да я гледам. Не, стига да е. Добре, айде. Отиваме и ги убиваме, нали така трудно. Играх Roblox. Как бе? С четвърта. Уау, не стана. Еми и двамата те оцелихме и просто да. Монстър, стига го взема от това, човек, слаб си. Слаб си, вик. Бата, аз ще лезе. Той няма смисъл от мене. Аз май трябва да игра с... Мишка! Май ще е по-добре да игра с мишка. Не мога да си го дигна толкова. Турбо, няма смисъл да се самоубиваш. Няма ли смисъл? Василе, карай! Че се разбием, бе, човек. Няма той смисъл, нали? Той се дари в самолета ми! Пък, нали се разбихте, като ти във вас и не ви набих никога да демиш. Нова тактика. Май да. Василе, са ще ни стрелят отгоре, ще ни бомбардират буквално. Няма. Не мога да си вдигна тук във родието. Ааа! Добре, те не бяте. Аз съм вече далеч от земята. Това забавя ли те или не? Малко прибих. И аз веднъж. Някакъв път ма да... Къде? Друго. Някакъв път като ма ударите и тръгва да ми пада хеликоптера, не мога да излети нагоре. Е, да. Ето, добре, ма. Давай, еме, кой е? Ми записи отзаде. Васе, не го притискай. Василе! Каза ли бе? Той сега ще падне, той сега ще падне. Айде, падне. Натисни го надолу. Оцеле не готика къде. Натисни го. А той си. Човек, всеки пъкъм път ме оцелват веднъж, просто ме събарят от когато разреш. Всеки път стана също. О, Васе, какво? Друго се разби, май. А не, сега да се задържи. Не, къде отидаха? Не за дълго. Паднах. Goddammit. Уредито ми да не би да ги бута, в смисъл, надолу. Да, бе, аз така усещам, като ме оцелиш. А, къде? Остана нещо да се удари в нас. Еле бе! Гочи е рип. Не мога да си завъртя уранието тук по-бързо, ужас. Пламе, много се засилвам надолу. Е, аз също, добре. Друго ще ни влезе отзад. Ти си, аз не можеш да направя. Само две уранието ли има? Друго се блъсна в уранието ми и не умря. Се стигах каца, бе. Ма Васето си бие повече демиш, отколкото те на нас. Чао сме, рип сме, айде. Василе! Какво се чува? Те кацнаха. Мале, че си нека дърне. Може да кацнаха. От коя страна не могат да ни целят? Не мога да си смъкна уредито, че да стрем по бутика, човек. Василе, излитай веднага. Колко ги налях. Василе! Не мога да ни целят. Да клещите не в това. Аз съм стреляй! Добре, отселяй, не? Дай, там ще се разбият със сигурност. Не мога да видя готика. Абе, ние ли пушим или хеликоптера до нас? Добре. И всички пушите. Как ти оцеляха с 200 точки, бе, човек? А ти как караш, бе? Брилянтно. Уникален си, направо лошо. Добре, аз имам втора тактика. Над нас! Другото не мога, не мога да си го дигна толкова високо. Не, няма ракет тук, ако... Не можеш да си го вдигнеш ли? Да, уредито не мога го вдигна, другото мога обаче. Васе, ще къпиш самолета. Василе! Човек! Айде, бе, точно на се! Виж го как гърпа! Човек, ти ми размърда всичко! Афа, знаеш колко...
Ти баба ми си точно пред нас беше. Аз стрелях по готика по-високо. Аз бях точно, точно пред вас бях. Аз гледам как си гледам пред 3 часа си въртиш уръжа. Няма да караш повече, ти си некадрен човек. Опитах се да чуят на системата. А това уръдие е да стреля на далечно разстояние. От близко не може да стреля. Трябва да стрелям по-встрани, за да го цяло. Васе, не опитвай такива работи. Поне ако опитвай да можеш да летиш, но ти това не можеш. Трудно ще ти накараш. Ми, как се сменяме? Не може да се сменим. Не може да се сменим. Може да лагваш много. Ми, стой той далеч. Той кога не е лагвал? Давай, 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 лети. На моя храна не лагва. Абе, защо точките се рестартираха? Защото почваме на ново друг рунд. Е, ама дай да летнем, то това с 3 рунда, ние има да го правим до утре. Аз казах, че това не ми е интересно. Е, добре, какво ще направим? Ничета, гледай сега, кое е скамата. Това с това, бе, човек, това с колите. Това беше готино. Гледай какво, гледай сега, кое е скамата. Това с колите. А, не, това няма. Добре, може с колите, може. Това няма да го игра, аз. А, защо не ми дава да... Защо не ми дава да спусна буста пак, а на утъп? Не само веднъж. Айде това рунда доиграем. Айде това рунда доиграем и ще лепнем. Тесов. Как трябва да влизаме и тримата едновременно, дайте да си изчакваме. По-скоро тримата наведнъж, за да не стреля по един. Именно това ти каза, аз казах, бе. Ти каза по един по един. Обиваш ли? Не, всички каза едновременно. А, добре, я. Как се наби? Може да следващия лунт, ако вземеш най-голкото оръжие, аз лев. Еми, левко е. Ти си юслес. Няма да има следващия лунт. Крадеца, човек. Как нещо се е саднал и са си търси отмъщение. Да наречем. Те правят повече точки от нас, защото ни убиват повече. Та да, защото крадеца не стреля. Та колко точки взимаш? А ти не можеш да летиш. Това уръдието отгоре. Абе, ако се наврем вътре в хамбара и просто ги дебнем това чичи... Хамбара, добре, наври се в хамбара. И много правилно си го каза човек. Хангар, не хамбар. Сета, хамбар е на село. Ние всички разбрахме за какво става въпрос. Това не ми харесва. Навряли се? Не сме. Навряли се, вика. Кривото, кривото! Кривото се пада. Човек, кривото. Някакъв ще ми прави камакадзи атак. Виж го как ръфа, бе. Така оставям го да се пада. Остави го да се мъчи, остави го да се мъчи. Да, да, да. Не, уръдието ми спря. Ела, ти ще се разбива вас. Остави го, остави го. Не знаеш, че това не помага. Трябва сега да се самоуби, това го бави. Да, знам. Ако може да ги десейбълниш, да не ги убиваш. Аз точно това правя в момента. Нали знаеш, че има респауни, може да се респауним, ако искам. Да. Айде, виждам някакво уръдие само, човек, what the fuck. Добре, айде, лефтваме. Fuck it, то сме. Лефтваме, добре. Да, да, да. И правим това с комитие. Айде с комитие. Не, аз това няма да го игра, човек, смисъл. Добре, айде, бе. Ние ще го направим, така ли че сме... Ужасно. А, момчета, 11 000 долара, взех си, защото заложих на себе си. Не, всички спечелихме. Карта. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?